Я да видим готовата продукция. Ние не шием гоблени, ние само... Без специалист, без съветник, без дизайнер. Не разбирам. Но ако Вилер от Хамбург научи за тази нелоялна конкуренция, ще подаде жалба до Международния съд. И тогава жална ви майка. И не от него, ами от родното ни скъпо съдилище, което познавам от години. Това какво е? Зимния параклис. Тъпо. В България вече няма нито параклиси, нито зима. Това е носталгия по миналото. Вижте 4-те сезона. Не ме интересува. Я ми заведете в производствения отдел. Жалко производство на големи печалби, нали? А защо не направите мечтата на всяка гоблинистка, тайната вечеря? 11 на 5 метра. Тогава едно цяло село ще може да бродира в продължение на 10 години. Мислиме да реализираме и тайната вечеря. Да реализирате. Да. Да. Сега не се казва да скова кочина. Сега се казва да реализирам кочина. Горкият Йов Каф. А сега да видим сметките, разписките, пътните листове. Например, прави впечатление, че за зимния параклис има конци, които не струват и 1 лев. А за колко я продавате? За 20. За 18. Точно така. За 18. 18. Заете, шефа, какво има? Малка справка. Справките свърших. Ако ще поръчваш нещо, да те запиша. Първа възможност до година август. Моделите са на таблото. Име? Ако обичате тефтерчето. Какво искаш ти, бе? Да не си от стопанската. Я си дай документа да те видя аз кой те праща. Капитан. Ти знаеш ли на кого леем ние брави? Казах тефтерчето. Счетоводната книга. Ама ти не си знаеш интереса, бе, човек. Шефе! Шефе! Какво брякаш, бе, мамо? Заносвам материала. Виж го той е. Кажи, бе, какво искаш? Бързаш ли? Може веднага. Малко само цената ти рипа. 10% на месец. Може и утре, ако искаш. Султанке, той май за ревизия напира. Ревизия ли? Кой си ти, бе? Я ела да те видя. Майчице! Майчице! Редуле! Мамо! Мъж ми се върна. Редул беше! Редул! Мъж ти ли? То си сърсемен, дето ми отрови живота. Ей, сега го сгай. Знаех се, той човек ще се издигне. Ей, сега го сгай. Давай, Султанке! Знаех сега, че той човек ще се издигне. Ама и ние не сме стояли с кръстени ръце. Знаеш ли на кого леем? На кого?
Ревизор трябва да е. Кой? Нашия. Дето му леете? Не, зетя. Кажете ми поне как се казва. Радул Мисирков. Радул. Мисирков. Няма начин да не го познавате. Много симпатичен синьок. Мисирков. Други белези? Плешив. Напоследък оплешивя, бе, мамо. Славичък строен. Ръст. Вашия. Запъртък. Мисля, че се досещам. Видя ли? Коя е тя? Само да ми кажеш. Ау, на парченца. Ами това писмо, ти си научил истината за мен, но повярвай ми, Боряна, аз те обичам. Соколов! Ау! Я тихо! Тихо, Реведа! Ти защо пипаш книжата ми? Боряна, аз те обичам. Соколов! Няма да казваш тази дума. Това е шифър. Ами снимката? Тя е моя близка. Много е хубава твоята близка. Съпруга е на моя приятел Франк Лойд Райт. Артиста? Не, Севелина. Разузнавача. Ама ти да не би? Ирика, донесох поканите. 600 бройки. Половината за твоята служба. Стига с тия простоти, бе, тате. По-весело, Белинче. За сватбата си трябва малко златничко. Малко гриз халвичка. Ма що не слезете долу? Значи така решихме да ги подредим на масата. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Да им събере по уважението на И моите. да им запушим устите. Стига с тия простоти, бе, мамо, излезте. Значи твоята униформа се е появила. Нашият Феникс е с капитански пагони. Като че ли само аз съм капитан в тази милиция. Да, но само ти си с открадната униформа. Под какво име действа? Нещо от Горки, чакай. Буревестников. Ето всички частни работилници, предприятия и така нататък. Към ТПК и разни съюзи. С червено са отбелязани обектите, които въпросният капитан Буревестников е посетил. Разпитах доста потърпевши. Извъртат. Всички се оправдават с фразата, че са го мислили за служебно лице. А подкупите? Отричат. От 2 дни нищо не е предприемал. Значи е минал в интимния период. Ирика, двамата брати от цеха за гоблени идваха. Моля те за прошка. Болен съм. Казах им, аз съм... Не са деца. В тая работа прошка няма. Ма те са си взели такова. Консултант е, имат си го вече. Все едно. Къде ме е униформата? Ми я глади. Веднага униформата. Вън! 9-то явление. Явява се призракът на Василевса. Грамотевица. От тук пиесата става в стихове. Ирика, братята ти пращат лекарство. Тази новата го донесе. Ще пробвам лекарството. Нека им благодари. Ама тя чака. Другарю капитан, брата Железаров искат да знае това ли е лекарството. Това е. Благодарете им. Аз съм болен. Много съм зле. Извинете, вие сте... Матева, дизайнер при брата Железарови от вчера. Доколкото разбрах, трябва на вас да благодаря. Защо стоите? Седнете. Мамо, донесете нещичко. Татко, наточи малко вино.